Надявахме се, че България ще има поне една завършена магистрала. Днес страната ни е част от европейската транспортна мрежа. Инвестират се над 920 милиона евро в пътната инфраструктура. Изграждат се над 200 км магистрали и скоростни пътища. Спестяват се над 70 000 часа дневно от времето за пътуване. Новите отсечки спасяват над 150 човешки живота всяка година. Бъдещето идва днес. Оперативна програма «Транспорт».